Здравейте! Нека си поговорим за магията. Имам един въпрос към вас. Вие вярвате ли в магията? Всъщност, отговорете ми след края на това видео. Преди това, нека ви разкажа една история. В училище имах двама приятели близнаци. Траян и Руслан. Веднъж те се влюбиха в едно и също момиче. Но това момиче умееше да ги разиграва. Тя обичаше да ходи на три места. Траян реши да я потърси на едното и попадна на брат си. Тогава се каза, има само на две места, на които тя трябва да бъде. Погледнал на второто и също не била там. Погледнал и на третото, но отново попаднал на брат си. Точно когато решиха да се откажат, тя се похвали. Хей, близнаци, аз мога да съм тук и тук едновременно. Близнаци се започнаха да търсят, но попадаха постоянно един на друг. Но веднъж тя сбърка. Близнаците успяха да я намерят. И я притиснаха между тях двамата. Те искаха да се поговорят с нея, но тя просто се паникьоса и изчезнала. А на нейно място се появил брат. Повече никой не видя това момиче. Бих разделил магията на два типа. Първият тип са илюзионистите. Това са хората, които използват бързите ръце и грешките на нашия мозък, за да правят техните трикове. Огледала и други инструменти се използват, за да ви заблудят и да не гледате там, където трябва. И разбира се, вторият тип е истинската магия, като в Хари Потър, например. Но днес ще си говорим за първият тип. Най-важният инструмент за илюзионистите, това е психологията и разбира се вие, вашите грешки. Има интересен експеримент, който психолозите правят. Нарича се невидимата горила. Те показват на група от хора игра на баскетбол и им казват да броят точките. По време на видеото за кратко се появява човек облечен с костюм на горила и след това излиза извън кадър. След като са ги питали дали са видели човека облечен с костюм на горила, повечето от тях са казали не, защото те били толкова концентрирани върху това да броят точките. Добрите люзени знаят това. И той знае как да ви насочи вниманието там, където не трябва. Ако се прозровите достатъчно в Google, ще видите, че общото обяснение на всички трикове е сменете картата, докато никой не гледа. Знаеки това, нека пробваме нещо. Така, по принцип за този номер ми трябва човек, за когото да направя фокуса. В случай съм сам и затова ще се опитам да го направя сам. Трябва да ги разбъркаме добре. По принцип сега трябва някой да ми каже число, но аз ще изпълня това задача. 3. 1, 2, 3. Нека да преберем другите карти. Сега ще се обърна с гръб и ще обърна картата, за да видите. Тук номера не е аз да видя картата, но просто няма как по друг начин да го направя. Аз ще разбера каква е картата, дали съм познал въобще картата, едва на обработката на това видео. Добре, след като вече сте видели картата, надявам се е запомнили. Нека се загуби някъде навътре в тестето. И сега ще се опитам да прочета вашите мисли. Добре. Да, мисля, че съм готов. Това ли е вашата карта? А не, всъщност, извинявам се, обърках се. Ето, това е вашата карта. Но има нещо нередно в тази карта. Нека да пробваме нещо. Нека я поставим долу. Мисля да извадя още една карта. Тази. Добре, ако потъркам и се постопли лекичко, ще видим, че картата се е променила. Май беше малко трудно, но предполагам на повечето от вас ви хареса. Но защо? Защо магията ни харесва, след като не вярваме, след като знаем, че магията не съществува? Ние продължаваме да се изумяваме от магията. Това е може би защото хората имаме нужда от това да се обясняваме необяснимото. Преди време сме си обяснявали света около нас с боговете. Зев се ядосан, ето ти буря. Но след това не е омръзнало да се обясняваме всичко с богове и освен това е имало нещо гнило в цялата ситуация. И така се появила науката. Но магията. Магията е нещо, което винаги сме искали да се обясним и никой не сме могли. Може би защото не може да приемем факта, че ние и нашите мозъци не сме перфектни. Но няма проблем, защото това да сме любопитни е нещо, което ни движи напред. Нека ви разкажа още една история. В едно далечно кралство, кралството на патките,
На крал Паток и кралица Патка им се родил син. Но това пате било по-различно от останалите. Било огромно и грозно и затова всички го наричали Грозното пате. Въпреки, че било позор за кралското семейство, кралят обичал своето пате, но кралицата не можела да си го пусти и затова зад гърба на краля отвела грозното пате навътре в гората. Казала му да стои на едно място, докато все още го виждала. Но само след няколко минути грозното пате се изгубило. То опитало да намери пътя си до вкъщи, но имало множество бури и патето само се изгубило още повече. Кралят бил съкрушен. Но той е имал тайна. Крал Паток е бил велик магьосник. Без знанието на кралицата той използвал своите сили, за да намери своето пате. Патокът казал квак, квак. И грозното пате отново било при баща си. Когато кралицата обаче разбрала, заключила своя крал и отвела отново патенцето в гората. Но този път убила своята рожба. Кралят тогава избухнал в рев и казал квак, квак, квак. И заменил своя живот за този на патето си. И така грозното патенце станало кралят на патките. Вече вярвате ли в магията? Предполагам се чуете как успях да направя всички тези фокуси. Но всъщност това, което трябва да се чуете, е как започнах това видео с една тениска и в момента съм с друга. И също така, къде по дяволите отиде картината? Благодаря, че гледахте.